Така. Ние сега отиваме да видим какво се случва с пътя. Камиончето е вече натоварено. Останаха малко неща, които ще трябва да се закарат с буса, като техниката, защото пералните няма мост на това, защото са много обемисти. И сега обръщаме камерата да видим какво направиха момчетата с пътя. И чакаме Любо с BMW-то да дойде. Да. Така, ето е багеретката. О, добре става магистралата. Аз съм Бойко, ей! Строя магистрал. Мале, гледай кога правили ти момчета, човек. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Добър път. Доволен ли си, майстре? Еми, че може вече да се разминаваме на път. Ти гледай кога магистрала направиха тия, бе. Добър път. Супер. Мечта направо. Добре, то тук тъй. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Аз не очаквах, то пак ми взе скри шапката, човек. Аз му викам, от тука малко гребни. Глико прави. Аз ти казах, то са такъв като мен, вземаме машините да работи с тях, не да ги пази, да ги гледа и така нататък. Много е стабилно момчето, да. Човек. В смисъл, препоръчваме го. Не иска се изявява много като медийна звезда, като тебе, ама ти в началото не искаш. Еми да. Няма да го мислиме. Няма да го мислим вече, че ще отраска нещо. Аз чем да вземам кафе. Идвам. Човек, аз направо съм шашнат. Абе, направо. Човек, аз съм заобграден от мега яки хора, разбираш ли? Късметлия си, брат. Просто, късметлия. Ма то нищо на този свят не става, е така, човек. Съгласен съм, че разгласен. Не става е така, обаче си късметлия, защото можеш примерно да не се запознаеш с това момче с багера, да не се запознаеш с мене, да не се запознаеш с други хора. Да, нали? С Любо, знаеш, с Любо как станахме приятели? Той ми беше клиент в заведението и един ден му викам, ти май се занимаваш с някакви транспорти, викам, трябва да донесеме едни неща от Видин. И след като ми донеси нещата от Видин, вече знаеш какъв приятел ми е. Мога да кажа, един от много големите приятели, които супер много ми помагат. И това момче, съвсем случайно с него, докато косихме тревата, и той ми вика, аз имам един приятел, който има друг приятел, който има багерче. Ма така, как ти звучи, човек? Един приятел, друг приятел, има багерче. Малко като... Какво багерче, човека, бобкати, камиони, валенци, всичко има това момче. Така че, препоръчвам го просто с две ръце, мега пич. И работи. И работи, да. Но той принципно затова има. Щото работи ли? Ми да, защото той ако не работи, няма да изкарва пари и няма да може да си купиш. Има едно багерче, само и това е. Да. Много е пичага момчето. Как сме спряли бусчетата? Сред природата. Много яко. Така, показахме ви магистралата, която строи Бат Диди. Всички съседи да са ви супер благодарни. И ето така изглежда тук това пространство, изчистихме го. Тези перални ще ходят с бус на вторичи, защото тук няма място. Ето, отделили сме си плътно желязо. Тук са само ламарини. Момчето в обедната почивка ще го метне. Така че разчистваме. Малко по-късно и компостера ще влезе в лехите. На един по-късен етап. И това нещо също изчезва тук и ще се разчисти. Майсторе, нещо да кажеш? Гледам това колко хиляди лева струва. Да, Миро си намери и от моите партакеши някакво машинче. Да. Това е оверлок, че мисля, че не знам. Ми не знам, сега ще видим. Яс. Така, сега следващата стъпка е разчистване на... Ето тук имам железа остатъчни. Плюс някакви дъски, дървета, това. После мислиме тези големи камъни къде да отидат, но това после. Сега първо махаме това. Така, дедо ми каза да отида да видя какво сме направили момчетата с багера и бобката.
Силно се надявам да ми хареса резултата, защото ако не ми хареса, не знам какво да правя. Юху! Добре. Бобкачето. Ехе! Харесва ми. Но право не мога повярвам. Тръгнаха ни нещата. Ретроградният Меркурий свърши. То всъщност, когато ми се чупи колата, беше първият ден от ретроградния Меркурий. Свърши миналата седмица. Затова нещата тръгнаха. Спря да вали. И така, продължаваме да работим. Надяваме се да почнем да пълним лихите всеки момент. Така, буса е тука, т.е. щом е на мястото на дървата и железата, тях сме ги разкарали и сега почваме бялата техника да си я товариме в бусчето. За транспортни услуги да те търсят ли те хората? Не, да им прекараш пералнята. Нямам свободно време. Да. Работници търсят. Да. Добре, товариме. Какво? Уре? Уре вече. Да. И не му дава газ. Добре. Какво става, момчета? От нас нищо. Е, хубава работа. Аз до сега хвалих ви от вас нищо. Това е предаването бразди, ето. Човека, дето набраздява. Аз им помагам, бе. А, добре. Така, като по поръчка тия махнаха камиончето и бусчето идва на негово място и товариме всичко останало. Микроволнови, бяла техника, всё. Давай, давай, то ще се чуй. Дай. Един метър още. Добре, ай стига, стига. Добре. Имам бутилка в буса и пука от топло студено де става и помислих, че нещо чупа. Няма проблем. Никога не са излишни малко ефекти във видеото. Искам да изкажа огромна благодарност към всички вас, които ни подкрепяте финансово. Вашата подкрепа ни дава възможност да продължаваме да създаваме съдържание и ни вдъхновява да се развиваме. Специални благодарности към нашите членове: Гита, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристиана Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Иван Акова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Вашата подкрепа е от съществено значение за нас. Призовавам и всички останали зрители да обмислят възможността да ни подкрепят, като станат членове на нашия канал. Вече 3 години публикуваме видеа ежеседмично, без да рекламираме или продаваме каквото и да било. Ето защо вашата подкрепа е толкова важна за нас. Като членове, вие ще получите допълнителен достъп до видеята с вътрешните ремонти на къщата и ще може да видите още много задкулисни моменти. Членството ви ще ни помогне да продължим напред и да подобряваме съдържанието си. Благодарим ви! Дидо и Кали. Така, малко по-късно. Решихме, че тази ограда няма да ни трябва. Или поне до тука ще го махнем това, за да може тук да се паркират колите. Сега обаче мрежата се е вкопала, тъй че ще пробваме да я издърпаме с буса. Да. Опитът е неуспешен. С
скъса ми хубавата мрежичка. Не, не. Губим си времето, това ще го направи багера. Давай да правим. Еми, скъсам. То и ние късаме, така че се тая, да. Давай тия плата да ги премахаме оттам. Че ще му пречат. Качим въжето, да не се разхождаме с него. Добре. Така, железата вече ги няма. Както виждате. Но ето тук е нашия компостер. Или поне това, което ще остане от него след малко. Тук сме изсипали чували, листа, трева, тор, салата, колони, иглички от бора. Ето тук е бора. И там каквото друго се сетите. Миналата година буквално този компостер преливаше около 6 май, когато го пълнихме, когато пресявахме конската тор. Не знам дали си спомняте това. И сега тук е истината, ще ви покажа отблизо за какво става въпрос. Ето, вече тук имаме почва. Истинска почва, там даже има една дупка, не знам дали се вижда. Най-вероятно се живеят някакви гадинки вътре. Сега, когато Боб качето ми качи почвата нагоре, ще си запълня най-горния слой на лихите. Всъщност може да не е най-горния, но това е богатството. И тук това ще го изчистим. И него. Така, сега какво се случва? Тия плочки от Виктор, които ги беше донесъл багера, се чудихме къде да ги товариме. И измислихме да ги натовариме. Ето там върху. Къде бе? Ето там, на тераста. Защото тук където да ги стовари после багера, той трябва да купа, да разчиства и е проблем. Така че, в първия курс го пое, тераста не е мръднала, споко. Хайде! Вие проверявате дали терасата ще издържи ли? Кое? Проверявате дали терасата ще издържи? Еми да, да правим докато е време, ако ще се правим. Ужас. Какво? Утре ще решите да има някакви работи тук отгоре. Ще има? Да се издържи. Знаеш какво хубаво нещо ще има тук? Казва ли си му? Какво? Казва ли си му? Тие три колони тук не би трябвало да има проблем. Ох, добре. Нали това беше идеята да сме по-насън? Да, да. Шишо долу стане, много пръв ще дойде отдолу. Да. Кога почват да карат бобката? А? Кога почват да го карат? И сега? Количката да я качим нагоре. Ами да, ще качим. Айде, давайте за едно кафе бързо. Не, не, няма да идваме, донесе кафето, тук ще опим движение. Емир, поне да си сипе захар. Ти ми сипим от две лъжици захар, но сипе. Две лъжици. Колкото сипеш. Добре, хубаво. После ще му намеря и ендокринолог за диабета. Моята жена има. Ама аз по принцип, нали, примерно макарони и така нататък, с половин кило захар. Два пакета. С половин кило захар, с мляко 2 литра да кажем, сядам и си ги изяждам с кеф. Добре, може за утре. Да, може да питаш моята жена, тя ще ти каже. Добре, за утре ще го уредя. Добре. Айде.
Ето, Любо, какво е това BMW, бе? А, тото и бус, бе. Е, да се качиш ти на хубава кола. Тръгва, да, и ние тръгваме. Е, топ. Идеално. Даже кози крак има чук. Има. Айди. Е, да се кача после, да излезе Любо. Бързо давай, че човека дава зор. Фарове! Как ли му псува сега, че няма хидравлика? Той кара Volkswagen човека. Ама с хидравлика? Значи то супер иска една броня само. Да. Майко! Назад не го ми кара човека. Ще да идва да им кажа, ако им трябва случайно документи. А, те тръгнат. Ако им трябва, ще се обадят те. Добре. Гледай, какво прави човек. Миро, ти трябва да караш бубка, че ще ти хареса да тебе. Гледай какво прави това. Задна, предна, две гуми, ляво, дясно. Аз искам и такова да си взема, багерче. Багерче? Да. Не толкова бобката, колкото багер. Мен този бобкат много ми хареса, какво направи, бе. И на мен ми харесва какво прави, обаче на мен естеството на работа, по-нужно ми е да. Багер, отколкото бобкат. Там в корените вече не може. Е. За Урала. Чисто луте обаче. Да, да. Няма задно. Той ти да го кажеш е голям комплимент. Не е кът майстора ми за парното, друг вид майсторе. Мисъл, харесва ми това в него, че не жали машината. Мисъл, тя е взета за работа, не е взета за декорация. Не е като на дето вика, няма да дойде на лея бетон, що че си отрежа, ще си отраскам. Отраскам бетоновоза. Ще си отраскам бетоновоза. Той сигурно е с класа е този бетонов. Не знам, не знам. Не знам, а гледай този какво прави. На една гума, на две гуми. Като ние до байците го кара. Да, да, да. Качех. Да, да. И тук на две гуми карат. Добре. Каквото и да си говорим. Да, да, да. Използва пълния потенциал на машината, те и още малко. Ние ще работим или ще гледаме? Абе, той багерче ми локи ли е, бе? Бобкате. То много работи, бе. Леле, леле, леле. Да, и бизнес прави между другото, докато стържи тук. И така, докато багерчето си играй долу с пръста, ние си играем тук с кучешката колиба. Трябва да я разкараме тая кучешка колиба и тук също да се направи някакво подравняване, приравняване и някакви такива чудеси. Действаме. Така. Там правим паркинг. Любчо, паркинг за тебе, за S-класата. Тук разчистихме. Ето така. Тук също паркинг. Абе, паркинг и бол. Там махаме оградата. Багера да я събира, разчистваме. Ето така. Сега трябва да ги нафърлиме там. После ще ги изхвърлиме. Просто да не пречат на багера в момента. И уния плочки трябва да ги събере и да ги качиме на нагоре. Ето го, Мирко с двете гуми. Айде, отивам да му помогна. Така,
Тук направо направихме магистрала. Обръщало. Абе, ти да нямаш шкафчета на Бойко Борисов. Еми, да бе. Магистрали строиш? Да. Тежки механизации, тук това, това. Какви тежки, гледай това, по-леко от буса, гледай каква работа върши, човек. Ми тежко е. Не е кът на кума ми багер. Това багер, че мога да си го мушна в мобо. Да. Гле как маха коловоза, човек. Е, бах ти тигъра. Мале, няма такъв човек. Няма задна пред. Няма. Значи, ако ви трябва багер, няма друг човек. Това е човек. Човек, аз съм говорил с много други багеристи. Знам какво са ми говорили. То с малко говори, много работа върши. С малкия багер. Да. Ако му дадеш голям багер, направо не ми се мисли какво ще прави. Тук ще има сега пак задни гуми. Имаше един в Пловдив, съсед в Пловдив е багер, тук е това. Дето е тук. И идва фундамент 100 квадрата, го копа за максимум 4 часа. Ако е ковчи терена, да. Максимум 4 часа. Замина за някъде, нали, спря да работи с багера, нещо друго взе да прави и търсим багерист. Трети, четвърти, пети... Другия гледко прави. Фундамент, по 3 дена, по 4 дена ми ги копат 100 квадрата фундамент. И се разбираме на цена, нали, не е да. Такова на ден да му плащам. Примерно този фундамент 1000 лева. Ако искаш за 4 дена го копай, ако искаш за 4 часа го копай, не ме интересува. Ма и пак ги копат по 4 дена. Ама някои си не могат, бе, брат. Ти как ти лут ли си? Да. Някои просто не могат. Искат да вземат парите, ама като не може, как да ги вземи? То всичко си е и до възможности. Някой път е и до машина. Тази машина, като я гледам, си е доста корава. Не знам. Бобката си... Не разбирам от бобкати и такива работи, ама ми хареса какво прави. Въобще не ме интересува. Къде цика там да го докарва? Разкрибута са това. Багерчето. Там е пътеката на комшията. Чакай! Глеза корена голям колкото бобката. Не. Тежи това нещо. Она ще помага. Аха, да тръгни. Ле-ле-ле-ле. Ах, че гадно. Се обърна. Няма човек. То може да е чуждо, не знам. Бегат. Топ. Е, много противно. А? Това е много кефи. Рядко да ме кефи някой как работи. Да, нали? Значи, ако повечето хора са като тебе и като това момче, тая България ще е на друго ниво, ама... Нали?
повечето знаят как не се прави, ама как се прави, не за тях. Лошото е, че знаят как не се прави и пак го правят. Като мен ли? Да. Ти знаеш, че така не се прави, но само това е временно за 20 години поне. Да. Ама ти си у вас, нали, и знаеш, че не се прави така. Да. А докато има хора, дето са, вие твърдите, че са майстори, и за тях това е начинът на направя, нали? Това е много хубаво. Да, да, да. Има такива деца майстори. Да. Да. Отива и взима пари за това нещо, разбираш? Да, да, да. Нали, някак си не го разбирам. Но тук пътя стана бомбончо, бе. Само трябва да видим на комшията там. Кое? Пътечката да оправим. Да, да, ще оправим. Кое? Ай. Девет часа. Какво да кажа на хората? Ти ми го връщаш за късните вечери. А, не бе, синко. Чакай се да пуснем. Не мога. Си помисля, че само аз те тормозя да работиш до късно. Нали, аз пак до по-късно те тормозя да работиш, че се смиляваш над двама ни. Да, то е 9 часа само. Да. Чай, защо не мога пусна? О, нямам батерия. Добре, хора, утре ще ви покажа какво сме направили, ама е тук разчистихме. Може би малко се вижда. Ето тук разчистихме. Давай, дай светлина. Ето. Тук разчистих. Да, да си свети където гледаш, защото аз не мога да въртя и да гледам къде гледам. Добре. Ето тук разчистихме. Утре бобката ще направи чудеса. Пластмаси, такива работи, каквото видяхме. Зимито и сезалче. Така, тук разчистихме. Тук разчистихме. Нали, бобкачето утре и багерчето ще заравнят. Тук. Ето го фургончето. Няма нищо вече. Тук разчистихме. Така. Тук утре изчезват тия тухли. Уния тухли. Магнита е там на вратата. На вратата? Добре, видях. Така. Тук обаче направихме кочина пак. Но не може. Но и тук разчистихме. О, Миро, тук ти можеш и 5-6 дъски. Ама имало. Така, тук махнахме кучешката колиба. И така. Смисъл това е. Тук събрахме още един бус. Железа. Гледи коста. Между другото ти беше в час, кажи за железата какво изкарахме и колко пари за спорта. 140 лева изкарахме от железата, 100 лева транспорт. Ама после изкарахме май още 120. Ама тях с мобус ги карах. Да, да. И накрая излиза, че мобус повече карал камиончето. Да, по принцип тази гнила ламарина, даже са направили проблем на момчето. Козия крак там да не си събраш. Добре, после ще дадеме. Абе, в крайна сметка, ако бяхме закарали и това, и онова, всичко, ако бяхме събрали и го бяхме закарали, щяхме да изкараме 300 лева, като платим 200 лева транспорт, ако не го бяхме закарали с твоя бус, да. Щяхме да сме изкарали едни кирливи 100 кинта. Та, не, защото някои хора, които живеят в малко населено място, няма да го разберат това нещо, разбираш? Да, затова да. Го обяснявам. Че за тук е нещата... Да, имаш бус. Да, точно така. Ама работен. И сега, ти защо не го закара с твоя бус, като даде толкова много пари? Ами защото даде толкова много пари да го пълниш с железа, не е... Не върви, нали? Моя бус е само за къмпинг в Гърция. Ама си купи ръчин. Да. Кой е това? Кой? Ей, Тос, господин, тук кой е? Това е Мартинчо, моето коте. Твоето коте. А защо твоето коте е при нас? Я разкажи на хората. Защото ние отиваме на круизче. Браво, на круизче. А я кажи какво си казала на мама, като дойдохте тази вечер при нас? Не знам. Като си видяла пътя и долу. Казах, че... сме много напред, нали? Че сте много напред, нали? Каза, мали, дидо и Кали, колко са напреднали. Да. Ива, хората кога ще видят да работиш?
От 8 до 5 всеки ден. Хубаво, на 1 май те чакам. Ден на труда да се потрудим малко. Е, обещала съм ти, да. Да, добре. Чао. Ще ринеш ли акита конски? Да, аз искам. Добре. Щом се налага. Добре. Кажете една гатанка сега за уважаемите зрители. Така аз. Да, ти. Само да сме сигурни, че я знаеш. Добре. Да. Да. Има 3 очи, но не е чудовище. Нито тайк, нито земя, нито извънземно. Що е то? Да, що е то? Кажете долу в коментарите. Ебала! Така, това е новия ютубър. И така, да се абонирате за канала на Мия. Аз нямам канал. Майка ти ще я направи. Абе, престани да ми слагаш на мене някакви неща, де трябва да ги правя. Еми да. На здраве. На здраве. И, Миче, как затваряме? Е, как затваряме видеята? С щупена на чаши. Не бе. Ручичка върху камерата. Не знаеш. Само да ви кажа, че видеа в следващите няколко дена ще има всеки ден. Ако не съм объркал графика, видеа ще има до петък. Така че в знак на благодарност, дай едно лайкче, напиши едно коментарче, запиши ми една гатанка и ми я прати да я вкарам в някои от следващите видеа, защото така страшно много ми помагате. Благодаря ви, че гледахте. Чао!